По покана на единения ден у нас пристигна световно известният учен доктор Масаро Емото, придружен от своята съпруга, предаде БГНЕС. Емото е известен с постиженията си в областта на изследването за водата и нейната памет, а отскоро благодарение на издателство Аливко ние имаме възможността да се здобием и с книгата му "Тайните послания на водата", както и да се насладим на красивите клъстърни форми, които образуват нейните молекули, повлияни от положителната енергия на хората. Или това са така наречените кристали, които доктор Емото снима с помощта на криогенна камера, замразяваща водата до минус 25 градуса и снимайки ги със специално направен за това микроскоп в института Бъркли в САЩ. Вчера правителственият хеликоптер Ми-8, предоставен на Емото от президента Георги Първанов, го доведе на 7-те Рилски езера, откъдето с вярващи хора отправи световната молитва за мир и благоденствие, която по същото време се прочете от още 300 организации по света. Присъстващите благодариха на професор Емото, че за едно такова изключително събитие той избрал нашата страна, вземайки предвид факта, че е поканен по същото време от още 5 страни. Той избира България и вчера точно в 14:11 часа започна тази молитва, която според учените има изключително въздействие като енергия върху земното кълбо посредством вибрациите, предадени от водата на брега на петото езеро Бъбрека. Цялата група отправи молитвата си за мир и благоденствие, четейки я по едно и също време. Тя има същото влияние като кохерентната светлина от лазерният лъч на светлината. Учените отдавна са доказали, че мозъчните вълни имат подобна лазерна кохерентност, особено тогава, когато те се излъчат по време на молитва, медитация и творчески прозрения. Ето това направиха вчера милиони хора по света от земното кълбо, благодарение на Емото, който пък приема инициативата от една канадка. По време на молитвата бяха направени снимки за суперпродукцията "Орфей" на режисьора Стилян Иванов и за филма на книгата на Ваня Червенкова "Светлината след смъртта", където също се разказва за изключителното влияние на молитвата от хората и за влиянието на водата при лечението на Орфей, което е пък във филма на Стилян Иванов. Кадрите са били заснети с много скъпа техника и при тежки условия, защото мястото, което бе избрал Емото, бе трудно за качване на техниката. Емото и съпругата му изпяха с всички химна на Република България след молитвата. След двучасово беседване докторът отлетя за София, където днес от 10 часа започна научният семинар с представители на науката от още няколко страни, заедно с професор Антонов, който също от няколко години работи в тази област. Масаро Емото късно снощи представи кристала, който се образува при произнасянето на думата България.